голосування партія. В один момент взята партія, я просто не рішую. На каколі коньякасу. Вараме контейнери ки, и от контейнери ки вам стори. И да си заминава там някъде. Смъкна ми вика 20 евро цената и изтрада ми партията. Нали? Изведнъж. Да, това стои цялата работа и за цената. Защото там те ни продават 2 тона, те продават по 2000 тона на месец.